Огледалото ли снимаш? Благодаря. Стига сега. Вода. Хайде по водата. Така. Още повтаряй на същото място. Тук има също. Ще го правим сега буската тук. Браво. Хайде сега тази страна. Чакай. От тук. От тук така добро. Окей. Тук ми е подобно. Мамо, кога ще играеш на хоро? Хайде. Стига. Ето, вода. Си Гандам стайл. Много натискаш бузата. Където има пиана. Пак, няколко пъти трябва да повториш, за да си избръсне хубаво. Ето, браво. Тук е смешно. Добре. Вода. Айде пак повтори бузата, да си избръсне хубаво тати. Бузката. Вече е хубаво. Бузата и тук настрани. Където има пиана. Да. Още към ухото така. Аз ще ти помагам с... Добре, айде сега там. Къде? Айде, от другата страна. Виж тук пак където остана на бузката. Невеждите. Браво, точно така. Айде сега над ухото там. Да, тук. Не, покрай ухото тук. Да. Надолу. Айде, бузата пак. Айде сега брадата малко. По-леко. Точно така. Айде брадата долу. Долу. Точно така. Стига. Чакай сега вода. Айде сега, ей тук. После мустака. После так. Избръсне. Так. Надолу. Тук. Надолу. Ти кога ще отидеш на интернет да ми вземеш едни филмчета? Моля те. Какви филмчета? Не, като Batman, Бентен или какво. Ти сега използваш намалението, така ли? Защото ме бръсна и ме подкупва филмчета да му взимам. Добре, стига тати. Аз си мисля, че така добре. Сега ще се довърша. Става ли? Не. Да, на цъвка да тати. По не. буската. Дай по буската. Не! Дай по буската. Не се зрелите му, тати. Благодаря. Айде, сега ще си извършна.
Стига. Само